Братле, отивам с Лале да си поръчам до щанда и то мацата ми вика: ей, сладък! Здравейте! И тя бате ми вика: какво ще желаете? И аз си казвам: тебе, мила! Какво ще желаете? Две топки. Моля? Две топки йогурт. Да, разбира се. И знаеш ли, брат, какво почна да ме пита? Въпроси от типа: как се казваш, имаш ли си гадже? Желаете ли нещо друго? И после ми вика такова: имаш ли терен? Също се, бате! Нещо друго ще има ли? 100% ме е видела след фитнеса, а? Гледай тази бабана, гледай тази бабана. И аз си викам: чакай бе, споко бе, какво ти става? Една лъжичка да ви предложа? И тя ми вика: това ли е всичко? И аз си валим портофела и шляк! 1000 евро, бате! Тя знаеш какво ми вика? Ало, мамо, абе моля ми пратиш някакви къси пари, че една тук ме натисна. И какво взели и Инстаграма? Аз ли бе? Аз ли да го вземам? Ха-ха, те мене ме гонят.